Здравейте! Казвам се Ваня Трифонова. Ще ви представя компания Каяни. Каяни е американска фирма, която започва да работи 2008 година, а от 2013 вече и в Европа. Докато са на почивка в Аляска, Дик и Гейл Пауър срещат изследовател. Той изследвал племето Тлингит в Аляска. Изследователят бил очарован от здравето на племето. Той отбелязал, че те в техният речник нямат думи за сърдечно-съдови заболявания, рак, диабет и други често срещани заболявания. Племето редовно консумирало диво растяща синя аляска боровинка и сьомга. Изследванията от тогава насам показват, че тези две храни имат едни от най-добрите хранителни стойности, измерени в цял свят. Семейство Пауър споделя своята история с семействата Тейлър и Хенсън. Тези три семейства са едни от най-големите нефтопреработватели в Съединените щати. Така се ражда Каяни. Каяни на езика на племето Тлингит от Аляска означава силно лекарство. Днес Каяни е един здравословен и благополучен начин на живот на много хора от цял свят. Всички Каяни продукти се произвеждат в съответствие с добри производствени практики. Лекарите казват така: в основата на всички проблеми и заболявания стоят възпаленията и свободните радикали. След което аз разбрах, че посоката на действие на продуктите на Каяни е насочена именно там, срещу възпаленията и свободните радикали. Ние вече загубихме хубавата почва, здравата почва. За съжаление, не можем да се храним с продукти от гледане на село. Отиваме в магазина. Но аз разбирам, че това, което има там, вече не ме храни. Защото няма витамини. Защото витамините са нещото, което ние вече не произвеждаме, но без което не можем да живеем. Цигареният дим, автомобилните газове, лекарствата, които приемаме и много други, помагат на свободните радикали да се настанят в нашия организъм. Проблемите за заболяванията, освен околната среда и стреса, е и страшната преумора. Вследствие на ежедневната ни работа, ние се затъхваме все повече и повече, защото всичко около нас ни смачква. Всички синтетични лекарства имат противопоказания. Приемайки синтетични лекарства, на нашия организъм са му нужни 5 години, за да се очисти от всичко, което лекарството е натрупало в нас. Представяте ли си? Затова на нас ни е нужно да търсим алтернативи. Продуктите на Каяни са само 3. Те се наричат триъгълник на здравето. Тези продукти не се предлагат в магазинната мрежа. Те се разпространяват чрез мрежов маркетинг или така нареченият бизнес на препоръките. Първият продукт се нарича Sunrise – изгрев. Всички Каяни продукти имат време, в което се ползват. Sunrise се ползва сутрин. В основата на този продукт е диво растящата синя аляска боровинка. С какво тя е по-различна от останалите боровинки? Ами с това къде расте, с това е по-различна. В света има 450 вида боровинки. Но в Аляска всички знаем, че там условията за живот са много тежки. Там зимата е почти безкрайна. И затова тази боровинка в своята обвивка се обгражда с мощни антиоксиданти, за да може да оцелее. Ето това я прави по-различна. Медицинската скала, която измерва антиоксидантността в един плод, се нарича ОРАК. Диво растящата синя аляска боровинка, която представлява 30% от продукта Sunrise, има 35 000 единици ОРАК. И това е 10 пъти повече
от останалите плодове, които са известни със своята антиоксидантност, като различни видове боровинки, грейпфрут, годжибери и много други. Оптимизира сърдечната дейност. Освен това, в този продукт има и допълнителни плодове. Това са малина, алоe вера, годжибери, нар, нони, гроздови семки, грозди конкорд. Цялата тази комбинирана селекция от супер плодове дава силата на организма да се очисти от токсините. Забавя стареенето на клетките. Дава всички витамини и минерали, нужни ни, за да имаме енергия. Ако ние дадем всичко на нашия организъм, от което той има нужда, той може сам да се справя с проблемите. Неутрализира действието на свободните радикали, оздравява имунната система. Подпомага организма да се справя с редица заболявания, като артрит, астма, алергия. Подпомага здравословната мозъчна дейност. Блокира формирането на тумори. Ефективен е срещу мозъчен инсулт. Освен това, подобрява здравословното функциониране на сърцето и на кръвоносните съдове. Подпомага храносмилателната ни система. Освен това, допринася за здравословното ниво на кръвната захар. Лекарите казват, че ако ние редовно приемаме антиоксиданти, то човек би било нормално да живее до 120 години. Но има много странични причини, които ни убиват по-рано. В този продукт има всичко, което ми е нужно на мен за целия ден. Всички витамини, всички минерали за деня. Това е моята дневна доза. Начинът на обработка на плода също е много важен. Много хора ще кажат, аз си правя чай. Правя се чай от бъз, от боровинки, от годжибери и това е чудесно. Но всички знаем, че термичната обработка убива всичко. Затова е нужна специална обработка. Начинът на обработка е много важен, за да запази силата на продукта. И Каяни работи много в тази посока. Да запази силата на продукта в една малка опаковка. За мен е много важно и начинът, по който ще приемам нещо за моето здраве. Това е под формата на сокче, много вкусно при това. Не под формата на хапче, аз не съм болна, за да пия хапчета. 30 мл напълно достатъчни ми за мен за целия ден. Организма има мощна защита, приемайки го всекидневно. Може да се пие постоянно, няма странични ефекти, няма зависимост. Вторият продукт се нарича нитроефект. Това е екстракт от растението нони. Екстракта е от цялата коренова система. Екстракта на това растение стимулира нашият организъм да произвежда азотен оксид. И това е много важно. Откривателят доктор Есенсън и още двама лекари в 1998 година получават Нобелова награда за това, че разбират какво е действието на азотният оксид в нашия организъм. И на базата на тези изследвания Каяни разработва този продукт, който стимулира организма да произвежда азотен оксид. Какво прави азотният оксид? Той поддържа кръвта течаща плавно, без да става лепкава. Освен това, помага за разширяването на тесните кръвоносни съдове при физически натоварвания и предотвратява натрупването на плака. И най-важното, азотният оксид е мощна сила, която се справя с възпаленията, които възникват следствие на тази плака. Плаката се натрупва там, където има възпаления, а възпаленията водят до редица заболявания. Този продукт, стимулирайки да се произвежда азотен оксид в организма, се бори срещу възпаленията. Колко време можем да живеем без въздух?
човек може да издържи около 4-5 минути. Без храна около 40 дни. Азотният оксид е толкова важен, че без него ние не можем да съществуваме повече от 2,8 секунди. Храненето е това, което убива клетките, които го произвеждат. Лошото хранене. Наситените мазнини, пържено, чипс, кока-кола и много други. Затова на нас ни е нужна помощ. И ето това е нашият помощник. 20 капки. Толкова е концентриран, че само 20 капки са напълно достатъчни да стимулират организма ни да произвежда азотен оксид, който да ни стимулира, да ни обновява, да кара кръвта ни да тече плавно. Защото ако кръвта се движи, всичко работи. Освен това, този продукт е убиец на болка. Лекарството морфин, което се приема, всъщност стимулира организма да произвежда азотен оксид. А именно азотният оксид е убиец на болка, но има зависимост. Тук зависимост няма. Няма странични ефекти, защото е направено от растение. Няма синтетика. Оптимизира сърдечната дейност. Освен това, стимулира сексуалната дейност. Защото виаграта, която се продава, всъщност е синтетична форма на азотен оксид. А това е естествена форма. Убиец е на болка при мигрена и главоболие. Външно може да се прилага при редица кожни проблеми, дори гъбички. Одобрен е за спортисти. Какво означава това? Няма синтетика. Подпомага издръжливостта на организма при физически натоварвания, защото прави еластични кръвоносните съдове и когато изпомпва повече кръв в сърцето, те да могат да я поемат. Когато сме изморени, приемайки този продукт, се възстановяваме по-бързо. Специално за спортисти има същия продукт, но с добавка нар. Той се нарича Нитро Екстрим. Той е за хора, които живеят по-екстремално. Одобрен е за спортисти и олимпийски състезатели и има съответните сертификати за това. Третият продукт се нарича Sunset Залез. В основата на този продукт също стои едно растение. Това е растението анато. От това растение се извлича най-чистата форма на витамин Е. Витамин Е в основата си има два витамина. Това е токоферол, който е по-познат, и токотринол, за който аз искам да ви разкажа. Витамин Е и токотринол работят много добре в комбинация. Действайки в черния дроб, те редуцират производството на холестерола. Затова този продукт се пие вечерно време. В черния дроб, където се произвежда високият холестерол, действайки този продукт, намалява производството на холестерола. Освен, че намалява производството на холестерола, витамин Е и токотринол действа срещу 4 вида рак. Рак на гърдата, рак на кожата, рак на панкреаса и рак на простатата. При диабетици има също много добро действие. Но как действа на рака? Като отрязва кръвоснабдяването на кръвоносния съд и групирайки се, унищожава раковите клетки. Витамин Е и токоферол, групирайки се, унищожават раковите клетки. В този продукт, освен витамин Е и токотринол, има и омега-3. Всички лекари препоръчват на своите пациенти, които имат проблеми, сърдечни проблеми, проблеми с кръвното, проблеми с холестерола, да приемат омега-3. Тази омега-3 е в най-чиста форма. Тя се прави от риба сьомга, уловена в студените води на Аляска. Там водите са все още чисти. Такава комбинация от омега-3, от сьомга от Аляска и токотринол все още няма на пазара.
Това беше третият продукт. Всъщност тяхното обединено действие дава наистина възможност за усещане на промяна, защото единият продукт подпомага другия, подпомага третия. Пиейки ги заедно, те се подпомагат. Общото действие е да се оздрави имунната система, защото това е нещото, което може да ни предпази. Колкото по-здрава имунна система имаме, толкова по-малко болести ще идват до нас. И така имунната система, кръвоносната система и така дава отражение в цялото тяло. Пробвайте! Интересното в тази продуктова гама е, че тя дава резултат още първата седмица. Още първата седмица човек получава някакъв различен резултат. Разбира се, на всеки състоянието е различно, но всеки един получава резултати и това е фрапиращо. Това, разбира се, в никакъв случай не го прави някакъв вид панацея. Каяни казва така: ние разработихме продукти, които всеки човек има в своето тяло, но с времето те се изчерпват и намаляват. Ние просто трябва да си ги добавяме. В следващото видео ще ви представя маркетинговият план на компания Каяни.